Доверието е ключът към сигурността, казва лидерът на модерна дигитална банка, за която е важно да бъде в крак с тенденциите, да говори открито за предизвикателствата и да споделя опита си. Вижте срещата ни с Светослав Миланов в окото на бизнеса. Ще вървим към решения, които са дигитални, т.е. банката е в телефона. Ако човек намери баланс и се умее да намери там себе си, има огромен шанс да успее. Разбира се, трябва и малко късмет. Формулата на успеха е постоянното самоусъвършенстване с помощта на колегите. Здравейте, господин Миланов. Благодарим ви, че ни приемате тук при вас и за участието ви в рубриката ни. Заповядайте, за мен удоволствие да се видим. Заповядайте. Господин Миланов, кариерното ви развитие минава през ръководни позиции в различни банкови институции. Кои са ключовите моменти от този път? Ключовите моменти е смелостта, когато трябва да вземеш важното решение, за да поемеш такава длъжност. Как успяхте? Имахте ли всъщност цел да стигнете до тези позиции, на които сте в момента? Цел човек винаги трябва да има, но това не е било самоцел. Просто съм бил в точното място, в точното време, за да свърша точната работа. Богатият ви опит в тези банкови институции до този момент и финансови като цяло, помагат ли ви сега при избора на хората, с които работите? Желанието да контактувам с хора, с клиенти ми помагат в процеса на наемането им като кандидати след това в самата банка. Какво е мястото на риска при този избор, господин Миланов, и какъв е облика на хората, които търсите? Риск винаги съществува, той е неизменна част от живота. Във всеки един момент има риск нещо да се обърка и нещата да не се развият както е планирано. Важното е риска да бъде оценен и анализиран. А по отношение на хората, там е въпрос на по-скоро на индивидуално усещане в самия диалог с тях, когато беседваме на интервюто. В този смисъл, как ги обучавате, през какви умения, уроци преминават всички тези служители, за да бъдат компетентни? И когато се създаде подходящата култура в дадена организация, тогава хората даже нямат нужда от обучение, защото света вече е достатъчно дигитализиран и те просто намират себе си в институцията, когато дойдат тук. Методите ви на управление включват ли тимбилдинг и сближаване с персонала в този смисъл? Да, това е неизменна част от фирмената култура на банката, защото без ние да се видим в по-неформална среда и да формираме някаква така по-неформални връзки с колегите, да придобим обратна връзка, е невъзможно да прецизираме нашата стратегия. Вярвате ли в хората, с които работите? Давате ли им така срок, в който ги изпитвате, в който очаквате от тях да се представят по най-добрия начин? Задължително, но всеки един колега, с който работя, получава доверие, за да може да реализира потенциала си. Ние назначаваме умни хора, за да могат те да ни кажат на нас какво ние да правим и да предприемем, а не обратното. Обратното просто няма да има смисъл, няма да има добавена стойност за организацията. Вие лично като какъв лидер се определяте, господин Миланов? Имаше един интересен израз на английски, който аз не го разбирах доскоро. Колега от банковия свят ми го обясни. Hands-on executive. Нали, винаги съм се чудил. Но в общи линии това е човека, който освен, че взема решения и ръководи процеси, на всекидневна база участва с хората си в анализирането и предприемането на планови решения. Кои са качествата ви, личните ви качества, които ви помагат? До някъде смелост, инициативност и желание за промяна. Най-вече желание за промяна. Защото света се променя, в всеки един момент се случват нови неща, вече времето е бързо и динамично и никой никого не чака.
Вие сте мениджър на водеща финансова институция. Какъв е вашият професионален поглед за бъдещето на банковата сфера като цяло? Посоката, мисля, че е ясна. Ще вървим към решения, които са дигитални, т.е. банката е в телефона. И другото, което е, банките ще опосредстват прехода към устойчиво развитие, така че да живеем в един по-добър, по-чист и по-балансиран свят, където ресурсите се използват така, както трябва. Ние правим много неща ежедневно в стремежа си към подобряване на услугите, тяхното дигитализиране и правенето на живота по-лесен и по-приятен в крайна сметка. Сега, когато навлизат онлайн банкирането, дигитализирането като цяло на банките, кои са посоките, в които търсите и вървите? Първо, ние се стремим да дигитализираме процесите, които са в самата банка, за да стане по-лесна работата на всички колеги. И второ, предлагаме дигитални решения на нашите клиенти, за да ги улесним тях и да направим живота им по-лесен и по-удобен и да не губят време в излишно разкарване. И така, това е, нищо повече. Вие самият, господин Миланов, сте алпинист. Кои от уменията в планината ви помагат и при ръководенето на такава финансова институция, която в момента водите? Баланс между... Всичко е баланс. Баланс между способността да поемеш риск, между желанието да стигнеш там, където си стигнал, постоянна борба с себе си, с страховете си, с желанието за успех. Всичко това, ако човек намери баланс и се умее да намери там себе си, има огромен шанс да успее. Разбира се, трябва и малко късмет и помощ от природата. Това ли е начинът ви да релаксирате и успявате ли и как да съчетаете личния с професионалния си живот? Да, времето сред природата е нещо, което ми достави огромно удоволствие. Грижата за природата също така, тъй като ние реално сме гости, сме взели всички тези блага назаем от нашите деца и грижата за опазването на природата и устойчивото развитие трябва да бъде според мен цел на всеки един човек от обществото. И да, това е моят начин да се разтоварвам, да изчиствам психиката от неща, за които мисля повече, отколкото би трябвало. Успяхте ли през целият този дълъг кариерен път да откриете формулата на успеха? Както в математиката, формулата не е една, те са много формули и зависи от теб, зависи кога и как да намериш правилната, тъй като тя е различна във всеки един момент. Това е плод на упоритост, да не се отказваш, да търсиш. Тогава идва и самото решение. Формулата на успеха е постоянното самосъвършенстване с помощта на колегите. Много ви благодаря за участието в рубриката ни в окото на бизнеса, господин Миланов. Желая много успехи и на вас в професионалния и в личния ви живот. Благодаря ви за вниманието.